Много съм доволна от вчерашният пазар. Сега ще ви покажа какво си купих. Първото нещо са ето тези обувки за зимата, не знам, боти или както искате ги наричате, но според мен са страшно удобни. Всъщност знам, че са страшно удобни, тъй като същите, но черни, и вчера бях с тях. И много ми харесват. И трябваше, разбира се, да си купя и чанта. 37 номер са, между другото, аз нося 37, но са малко големи, но пък за зимата е добре, тъй като могат да се носят с по-дебел чорап или просто да пазят по-топло. И най-хубавото нещо от пазара вчера е тази чанта. Ето тази чанта, която обожавам. Щом я видях в магазина, веднага се влюбих в нея. Нищо, че нямам нито такива обувки, нито нещо в този цвят. Казах си, не, това е моята чанта. Я взимам, търсех си точно такава малка, не много голяма, която да има дълга дръжка. И да има джобче. Има джобче отзад. Има джобче тук. И има джобче отвътре. За съжаление, тук е само с една преграда. Има и за телефон, супер. Обичам да е с две или повече, но... помислих, че съм я изцапала. То е нещо друго. Но това не е болка за умиране. Между другото, кажете ми, искате ли видео с какво има в чантата ми? Не съм правила никога такова. И може би на някой от вас ще е интересно да видят какво ще сложа в новата си чанта. Тази рамка ви показах в ноемврийските си любимци и въобще не бях забелязала, че липсва F на Butterfly. Разбира се, че не мислех, че е Butterfly или както би трябвало да се чете, ако няма F, но може би знаете, че когато човек пише независимо на български или на английски, понякога въобще не вижда собствените си грешки. И дори другите около мен не го забелязаха, което беше доста странно. Но се радвам, че има абонати, които забелязват, тъй като благодарение на тях осъзнах, че съм пропуснала една буква и вече всичко е ново, принтирано. И да, драмата вече не е актуална. Ще ви покажа ето тези страхотни, поне според мен са страхотни лампички, които купихме от Jumbo, които ето такова нещо представляват, но са прекалено къси и не виждам смисъл да ги слагаме на стена или пък на уха и нещо такова. Затова сме си ги сложили до телевизора, но изглеждат страхотно и страшно много ви ги препоръчвам. Ако видите в Jumbo и ви харесват, не се замислите. Работят с 3 батерии, но много грозно е направено ето това, което трябва да стои да се вижда. Можеха да измислят нещо по-коледно, но хайде, да не издебняваме. Пристигна днес подаръкът ми от Disney. Спечелих от една игра, която беше свързана с Ваяна, смелата Ваяна. Спечелих ето тази чанта. Като цяло не е нищо, кой знае колко особено, но пък може да се носи за плаж или пък през лятото. Знам ли? Давна си търся кутии за храна, които да побират достатъчно с различни форми, също така много добре да се затварят. И най-накрая попаднах на ето тези, които всъщност са от алпака. Ето как изглеждат. Извинете бракотията, но в момента подреждам и сетих да ви ги покажа. Те са различни видове и определено събират доста. Не са скъпи, струваха 6,50 и ми се виждат доста стабилни. Пък дори да се развали, да се повреди
по някакъв начин капака могат да се използват като малки тавички. Купихме ги от един китайски магазин, което беше най-странното, защото не съм попадала на толкова качествени стоки в китайските магазини. По принцип са, знаете. Но тези поне на пръв поглед изглеждат страхотни. И като ни е тръгнало да купуваме кутии за храна днес, изкушихме се и купихме ето това. Това е данонино, като един брой кайсия и ягода, 2 броя банан, да, знаете ги тези кисели млека, но аз купих всъщност този комплект заради самата кутия, която ми се стори супер здрава, тъй като отворих магазина. Също така се вижда доста красива, пише данонино и е много стабилна. Поне на пръв поглед, дори не мога да отворя с една ръка и за 4 лева според мен си струва дори само тази кутия. Разбира се, пак казвам, дано не се излъгах и дано е хубава. Тези вече ги няма, изядохме и те без това са по една лъжичка буквално. И още нещо, което ще ви покажа. Какво ми подариха днес моите колежки. Ето тази кана за вода, за подгряване на вода. Ето я. Дори вече я използвах. Всъщност ми я подариха за рождения ден. И да, трябваше ми такава кана определено. Имам си много сладка първата ми чаша с сови. Знаете колко са популярни совите напоследък. Това е първата ми такава чаша. Аз винаги съм гледала, харесала съм, но някак не съм купувала. Разбира се, имах и картичка. Отново с сови. Това нещо е Коледа в буркан. Страхотно от Lidl на фирмата Фаворина и представлява крем от бисквити. Просто наистина Коледа в буркан. Опитайте го, 4 лева струва. Ако сте любители на коледата, на коледния вкус, просто със сигурност трябва да го пробвате. Добро утро с поредната доза кафе, което всеки ден се карам да откажа. И най-накрая с малко по-коледен маникюр. Жалко, че са ми толкова къси в момента ногтите. Мразя, когато ногтите са ми къси, но важното е, че чашката, която ми подариха моите колеги, много ми харесва и се наслаждавам на кафето си максимално. Реших да си направя и от ето тази маска на Avon. И внимай да не се стреснете. Ето ме. Май днешния влог определено ще се казва нови придобивки, тъй като май ви показах доста неща, които си купих напоследък. Този часовник пък, отново часовник, също ми е подарък. Този път е с малко по-семпла каишка и по-като за всеки ден. Не е сферен. Да, не е сферен. Или е сферен. Колко е часа още? Да, не е сферен. И трябва обаче, каишката ми е много широка и трябва да бъде стеснена. И май ще бъде стеснена ето тук, тъй като нещо, като гледам тук е по-широко. И още нещо, което не съм ви показвала. Ето това червило на Golden Rose от техните матови течни червила. На този етап сякаш ми е прекалено сухо, но ако искате мога да направя специално видео, в което ще го тествам цял ден пред камера. Да видим как ще се държи. Бях с този цвят в влога, който е от екскурзията в Сърбия, така че може да го видите там как стои на устите или въобще какво е останало от него в края на деня. Въпреки че аз го нанасях няколко пъти. Както и да е, иначе цветът е разкошен. Номер 04 е. Най-накрая се реших да сложа ухата, но все още не съм я оправила. Има, знаете, едни като пружинки или железа, които трябва да
направите така, че да изглежда като истинска елха, но доста смешно ми изглежда в момента, затова реших да я снимам. И като съм тръгнала с новите придобивки, да ви покажа още нещо. За да отива на чантата, си купих ето този шал. И мисля, че си отиват. Какво ще кажете? Не са точно еднакви цветове, но пък този е доста приятен, доста дори коледен и с ресни и смятам, че ще стои страхотно. Днес за първи ден ще го сложа, тъй като го купих вчера вечерта. А чантата просто я обожавам и определено ще направя какво има в чантата ми, тъй като изглежда много малка, а събира ужасно много. Наистина страшно много неща събира тази чанта. Да. Много се радвам, че взех точно този цвят определено. Спиралата, която използвам... Чакайте да се отдалече малко, да не прочетете какво са ми писали на Viber. Хоп! Спиралата, която използвам е на Catrice Glam & Doll False Lashes. И всъщност имам само нея в момента, така че нямам избор общо. Взето и я харесвам като цяло. И коректора Wake Me Up на Rimmel, който почти е на свършване и беше в да изхарчим 16 продукта до края на 2016. Между другото, трябва да снимам и това видео. Мога да го направя и така под формата на влог. Ще видим. За контур, разбира се, My Favorite Topping от Essence. Доста се чудих кое е червило, но ще сложа ето това, което ми е любимо в момента от серията Melted на Too Faced, което се нарича Melted Berry. Сега забелязвам, че е еднакво. Супер! Гримът ми е готов. Трябва да тръгвам на работа, няма как, ще закъснея, ако не тръгна веднага. Така че се отправям. Днес беше много хубав ден, много продуктивен. Станах в 6 часа. Имах да чистя, да подреждам, да организирам и така нататък. И тъй като иначе нямам кога, трябваше да стана. И дори снимах половин видео. Казах половин, защото трябва да снимам интро и така нататък. Но стига приказки, тръгвам и ще се видим по-късно. И съм с новото шалче. Аз се прибрах от работа, може да го познаете по уморения ми вид. Днес всъщност имам доста енергия и мисля да си продължа с чистенето, тъй като ми остана малко, и с подреждането и така нататък. Най-вероятно ще обработя видеото, ако има достатъчно кадри. И имам и нова придобивка. Сега ще ви покажа. Ето какво купих. Лампички, тъй като нямаме за елхата. Така че купих тези разноцветни са, най-обикновени. И хартия за... О, не, смачка се. Хартия за опаковане. Доста е готина. И сега ще ги изпробвам. Лампичките в действие. Моя приятел не знае, че съм купила лампички. Вижте какво направих. Затъмних навсякъде. Сложих лампичките. И тук има. И сега ще се скрия в тъмното, за да го изненадам. Ще му казвайте. Ами това е всичко за днес. Надявам се видеото да ви е харесало и да е било полезно по някакъв начин. Ако е така, знаете как да ми го покажете с пръстче нагоре. Палец. Палец? Да, палец нагоре. Чао! Сложила съм си и еленски рога. Because I'm crazy.